Дарителската кампания за пострадалите от наводненията в страната ще продължи около месец. От Българския дарителски форум уточниха, че жилищата, които са засегнати от наводненията, са около 700 в цялата страна. Част от тези всъщност сигнали са за абсолютно съборени къщи. В момента, ако смятаме, че имаме около 700 000 лева от кампанията и 700 нуждащи се семейства, може да си представите, че реалната помощ на семейство, средно разбира се, статистически, защото още не сме уточнили точните критерии, по които помощта от дарителите ще стига до семействата, но реално средно е по 1000 лева на семейство. Отговорността на хората като граждани към държавата се пробужда и също така взискателността. Ние видяхме веднага как се получи едно противопоставяне от гледна точка на политическите лица, на местни, на национални власти. Реално аз бих казала, че доброволците на място в Аспарухово и Добрич са днешните политици, защото политик означава именно това човек да служи в името на общественото благо. И това в момента правят на място доброволците. На улица Подуево 1 в квартал Борово се намира основният пункт от дарителската доброволческа верига «Не сте сами». В него има стоки от първа необходимост – храна, минерална вода, дрехи и спално бельо. Освен лопати, хората даряват и дезинфектанти, защото трябва да се почистят и домовете. Хората имат нужда и от дрехи, затова изпращат и куфари пълни с такива. Трябва народа ръка за ръка просто да си помогнем, да отидем, да направим всичко възможно, да се справим максимално бързо за максимално кратки срокове. Остава проблема с транспорта за дарената помощ. Доброволците събират пари за гориво и пътуват до пострадалите градове Варна и Добрич. Ние изнемогваме, събираме по 5 лева, за да стигнем до 250 лева за един курс помощи да стигнат до Варна или до Добрич. Хората дрехи изпращат, изпращат одеяла, изпращат и храни, тестени изделия. Така, това всичкото да. С каква така благородна и хуманна кауза? Молбата им е да стигне до правилните хора, да не се раздава на хора, които не са в бедствено положение. И ние се стараем от народа за народа всичко да пристигне. Профилът е много, много лесна дума. Една е българи. Спедиторските фирми, които обикалят страната, също предлагат помощ, опакованите материали и помощи да стигнат до пострадалите хора. Никой не е дал правила, при които трябва, но колкото е по-добре опаковано, толкова по-добре. Има ли неща, които наистина са чупливи при транспорта? Има, разбира се. Хората пращат посуда, има там хора, де се вика, няма чини. Има хора, пращат чаши, чини, пращат буркани със сладка, пращат консерви, такива домашни консерви за дълги периоди, домати, всичко това е нещо, дето трябва да стигне до там. Какъв е смисъл да се унищожава? От доброволческите организации гарантират, че помощта ще достигне до нуждаещите. Препоръчват помощите да са добре опаковани и дезинфектирани и ако има чупливи неща да бъдат обозначени. А адресатът ясно се чете. От София с любов.